Здравейте всички, казвам се Милен Митков и правя това видео, за да ви съобщя една много хубава новина. С мен се свързаха мои приятели и ми казаха, че имат желание да подкрепят една от моите програми, които създавам, а тя е програма за възстановяване. Тази програма цели да върне в социалния живот хората, които са изпаднали по една или друга причина от нормалното човешко съществуване. Живота е доста сложен и понякога някои от грешките, които правиме, ни костват доста голяма част от бъдещето и понякога толкова много затъваме, че няма оправяне. Така се стига до просешка тояга, до затвор, до бездомни хора, които обикалят улиците като призраци и цялото им съществуване зависи от това какво ще намерят в кофите за боклук. Много от вас ги виждам постоянно да качват клипчета за котенца, кученца и всякакви видове животни, които изпитват жал и съчувствие за това, че са останали в такова тежко състояние. Няма нищо лошо, аз също много обичам животните, но нека не забравяме, че все пак хората са на по-високо стъпалце и би трябвало да изпитваме жал и съчувствие към тези хора също. Тази програма цели да върне в обществото точно такъв тип хора. Защо? Защото едно здравословно общество не може да бъде без система за подпомагане на хора. Защото колелото на живота се върти доста бързо и понякога си отдолу и отиваш отгоре, понякога отгоре слизаш долу. Никой не може да предвиди паденията в живота, затова и радостта и тъгата, за да може да ни дават контраст между едното и другото. Това, което ние ще направим е да им дадем шанс, втори шанс в живота, който те или ще грабнат, или ще пропилеят. Ние не можем да ги насилиме да се променят, можем да им дадем инструментите и да ги побутнем в правилната посока и с тяхна помощ да ги върнем обратно в обществото. Много хора се чудят защо ми е целта тези хора да бъдат обратно в обществото. Първо, защото са хора и заслужават. Второ, защото ние като общество ще облагодетелстваме от техния принос към нас. А какъв е техният принос? Работата, която ще изпълняват те, ще бъде обществено полезна. Другото, което е, че те, връщайки се обратно в обществото, ще станат потребители на продуктите, които предлагаме ние. Било то хранителни, било то по външния вид, дрехи, облекла, всякакъв вид фризури, услуги, продукти, всичко, което ние предлагаме, те ще започнат да го консумират. Или ние добавяме една единица, която тази единица ще си плаща сметките, ще търси услуги, ще търси храна, ще търси някъде да се постриже, някъде ще направи подарък за някой негов близък и така той става част от обществения живот. И хората, които предлагат услуги, ще бъдат с един клиент повече. Единственият начин да ги върнем обратно чрез достойно съществуване е като им намериме условия за труд. Защото давайки на човек, отнемаме шанса му да се почувства горд, да се почувства, че е заслужил това, което взима. Или ние му взимаме достоинството, като му казваме: ти не можеш нищо, ето ти да не умреш от глад. Това, че го правиме дни на отворени врати, идват хора, даваме им дрехи, даваме им храна, това е помощ, но не е решение на техния проблем. Решението на техния проблем единствено може да настъпи, когато ние ги интегрираме в обществото и им дадем възможност да заработят прехраната си и да станат част от нашето общество, да се върнат обратно и да станат потребители на нашите услуги и продукти. Това, което ние ще направим е да задействаме програмата по възстановяване и макар дори да не е на 100% изпипана,
което и да е нещо, което само се обмисля, не може да се обмисли до такава перфектност, че да няма грешки. Единственият начин е да се усъвършенства, като се действа. Като започнем и в движение изчистваме грешките и препятствията, които излизат на среща ни. Благодаря на хората, които се свързаха с мен. В други видеа ще обясня по-подробно начина, по който те ще помагат, и това, което ще направим, е да стартираме с 2 души. Защото към днешна дата имаме възможност да поемеме 2 души. До 20 декември ще приемаме кандидатури за програмата за възстановяване. След това ще изберем от всички само 2, които имат потенциала да преминат през тази програма успешно. Как ще протече програмата? Тя ще мине през няколко стъпки, които са много елементарни. Първата стъпка е външният вид и контролен преглед. Много добре знаем хората, които обикалят по улиците, в какво състояние се намират. Те са мръсни, миришат и ние, като големите хигиенисти, се отблъскваме и отвращаваме от тях и дори не искаме да имаме нищо общо с тях. Но това се променя много бързо. Душ, прическа и нов сет от дрехи и този човек става наравно с нас. След което ще му предстои контролен преглед, за да се види човека в какво здравословно състояние е. Оттам минаваме на обучение в занаят. Този човек, за да може да намери работа не само чрез нас, а като цяло да се реализира, той трябва да може да умее да прави нещо, за да бъде ценен и да бъде търсен. Това, което ние ще направим в тази връзка, е да разберем точно какво иска този човек да прави и да му помогнем да се развие, да се научи да го прави и да му дадем нужния инструментариум, да го обучиме как се ползва и да му дадем поле за изява, където той да усъвършенства уменията си. Третата стъпка ще бъде реализация. Реализацията ще бъде момента, в който този човек ще почне да поема отговорности, където ще може да видим работната му етика и желанието му да се развие и да излезе от дупката, в която се намира. След това, цялото това нещо ще протече на етапи. Първият етап от това ще бъде 3 месеца. Тези 3 месеца ще бъдат напълно достатъчни да разберем тези хора дали имат желание за промяна или просто си губим времето. Ако до тези 3 месеца той не покаже желание да се развива и да благоденства, то тогава ние се оттегляме и го оставяме да се оправя както намери за добре или се връща в начална позиция. Ако той има желание и виждаме, че това, което е било, не иска повече да го търпи, то тогава ще има опция за продължение, за активна работа през нашето дружество, ще го насочим към обществено полезна дейност, към помагане на хора, които се опитват да развиват частен бизнес. Навсякъде, където можем да реализираме неговия труд, ние ще се погрижиме това да стане, за да може този човек да има постоянни доходи и леко по леко с наша помощ и с негова, повече от негова и по-малко от наша, да може да се задейства и да излезе от кълта, в която се намира. Това общо взето е програмата за възстановяване. До 20 декември, ако имате някой познат приятел, който има нужда от такава програма, нека се свърже с мен. Прави се една кандидатура, прави се интервю с човека, за да може ясно и публично ние да заявиме какво обещаваме, той да заяви какво обещава, за да не се разбива обществения диалог, защото много хора ми помагат с дарения, финансови, материални, с труд и така нататък. Аз искам да има прозрачност и отчетност на всичко, кое къде отива, за да мога да оправдая вашето доверие. Затова решението е камерата, интервю, да се запознаете вие с човека, да се запозная аз с човека, той да се запознае с нас и да има един прозрачен и открит диалог.
Благодаря ви за вниманието. Очаквайте нови включвания, очакват ни няколко много красиви събития и се надяваме тези събития и тези ситуации, в които се поставяме, да върнат усмивката и надеждата на хората, които си мислят, че всичко е черно и дъждовно. Благодаря ви, чао!